Хей, здравейте, приятели! Аз съм Айханин Фая. Някой от вас знае ли кои са най-опасните семейства в целия свят? И защо са най-опасните? Какво са направили тези хора, тези семейства, че да станат най-опасните? Именно днес ще разберете това в този видеоклип. Искам да споделя с вас една невероятна новина. В моят канал вече са активирани супер благодарностите. По този начин вие ще може да подкрепите мен и моят канал. Как ли става това? Долу в секцията с лайк и дизлайк бутона ще намерите и бутона благодаря. Натискайки върху бутона благодаря, вие може да подкрепите моят канал, също така и вашият коментар ще се отдели от всички останали. И тук идва най-хубавата новина. Ще спомена всеки подкрепил моят канал във всеки следващ мой видеоклип. А сега ви желая приятно гледане, приятели. Някои престъпници действат сами, някои работят в групи, а някои действат в групи заедно със своето семейство, което често води до ужасяващи последици. Семейството, което е ужасило цяла Великобритания до едни от най-опасните банди, които контролират мегаполиси и държави. Днес в този видеоклип ще ви представя най-опасните семейства в целия свят. Семейство Адамс. Не става въпрос за известното семейство Адамс, чието членове бяха герои в едноименната черна комедия. Става въпрос за семейството, което е предизвикало вълнение в цяла Великобритания. Семейство Адамс, по-известни с другото си име като Кларкуелският синдикат или отборът А. Семейството е основано в началото на 80-те години от братята Тери, Томи и Патрик Адамс. Основната база на бандата е родният им град в горната част на Лондон. Групата се е състояла от роднини и приятели от детството им, като са били под ръководството на Тери Адамс. Те са търгували с забранени вещества, изнудване, грабежи и измами, а Томи Адамс е играл роля на финансист в групата и главно се е занимавал с банди и картели. А Патрик, тъй като е бил невероятно жесток, е бил отговорен за наказание на хората, които не си спазват обещанията. В продължение на почти 20 години семейство Адамс е ужасила Великобритания и по едно време дори са се превърнали в една от най-мощните престъпни организации в Великобритания. Според британските медии, те са имали няколко десетки убийства, а състоянието им се оценявало в 200 милиона паунда. До 2000 година влиянието на Адамс забележимо е отслабнало. По едно време даже са планирали да поемат контрола на такива известни лондонски футболни клубове като Арсенал и Тотнам, но в крайна сметка не са успели. Някои членове от семейството му са се примирили, а други са били арестувани. Семейство Моран. Не по-малко е било опасно семейството Моран на времето, чието членове са живели от другата страна на земята, в Австралия. За основатели на престъпното семейство се смятат Джуди и Луис Мадър. Също в редиците на престъпната организация е бил и Марк Моран и другият син на Джеймс Моран. Семейството на Моран е започнало да набира скорост. Престъпното семейство е било популярно с корупция, трафик на незаконни вещества и убийства. Не е изненадващо, че с цялата активност на Мораните и присъствието на други престъпни организации в региона, рано или късно е било ясно, че това ще доведе до война на клановете и така семейството Моран е било замесено в криминална война, която е продължила от 1998 до 2010 година. Общите жертви по официални данни са 40 души. Също част от техните синове са били жертви в тази война. Малко след това Джуди е била арестувана и осъдена на 26 години затвор. Ако сте гледали филма Кръстникът, тогава предполагам си спомняте, че във филма се показват мафиотските групи, които контролират Ню Йорк. Това не е измислица. Всъщност Ню Йорк все още се контролира от семейството Коза Ностра. По-точно те контролират не конкретно самият град, но организираната престъпност в мегаполиса. И семейство Дженовезе успява да се справи в това повече от другите. Семейство Дженовезе се счита за едно от така наречените 5 семейства, които контролират Ню Йорк и също така с право се смятат за едно от най-влиятелните и опасни семейства в света. Като численост само семейството Гамбино е по-голямо от тях, но като мощ са на едно ниво. Също и легендарната чикагска мафия. Семейството им включва на 2000 члена, както и около 1000 други сътрудници. В наши дни точни данни за семейството Дженовезе не са известни. Най-вероятно в момента са повече като численост. Главно това семейство се занимава с различни престъпления, забранени дейности, рекети, пране на пари, изнудване, хазарт, букмекърство, трафик на опасни и забранени вещества.
и много други. Семейството контролира почти всички престъпни структури в Ню Йорк. Трудно е дори да си представим какъв ефект има това опасно семейство върху Ню Йорк, но семейството Дженовезе далеч не е от най-опасните и влиятелни в целия свят, защото има семейства, за които се смята, че контролират всичко като цяло. Гледайте по-напред, за да разберете всички подробности и да се запознаете с още по-опасни семейства. Като правило, серийните убийци действат сами, но историята знае случаи, когато серийните убийци са действали заедно. Най-лошото в това е, че понякога съучастниците са членове на едно и също семейство. Кървавите бендери са едно от най-опасните и жестоки семейства за всички времена. Членовете на тази групировка извършват убийства още през 1870-те години. Семейството се състои от Джон Бендер, съпругата му Илвир, синът им Джон младши и дъщеря им Кейти. Бендерите са едно от 5 семейства на спиритуалисти, които се заселват през октомври 1870 година в град Асанж, Канзас. Семейството е купило парцел и е построило малък хотел в окръга на Лобет, който е осигурявал подслон и храна на пътниците и техните коне, но този хотел се е превърнал в хотела на убийствата. Как се е случвало това? Кейт е приемала клиенти в хотела с помощта на реклами, които са висели буквално на всяка крачка в града. Тези, които са искали да общуват с духовете на мъртвите, са идвали в хотела на Бендер. Хотелът е бил малък. Гостите са били канени в голяма стая, където са се разполагали, а за тях винаги е имало завеса, зад която се е крил един от бендерите. Целта им е била да разсият клиента и веднага да приключат с него. С такава подла тактика бендерите са сложили край на животите на много хора. За съжаление, никой не е успял да ги хване или докаже убийствата. От тогава насам съдбата на бендерите не е известна. Сигурен съм, че много от вас са чували известната песен на групата Bunny M, наречена Ma Baker, но знаете ли за какво се пее? Пее се за майката и братята престъпници. Тази банда е била много известна в Съединените щати в началото на 30-те години на миналият век. През 1915 година, когато семейството е пристигнало в Тулса, Оклахома, младите поемат по пътя на престъпността. С течение на времето те събират банда, основана от Фред Баркър и Елвис Карпес. Бандитите са ограбвали банки, пощи, местни бензиностанции. Те са извършвали основните престъпления през 31 и 35 година, тъй като се смята, че майката е била главният мозък в бандата и е регулирала всички действия на синовете си. Но голям процент от учените не са били съгласни с това. Те са изразили сериозни съмнения относно истинските роли в бандата по един или друг начин. Около бандата е имало огромен шум. По едно време в продължение на няколко години семейството с право се е считало като едно от най-опасните в Съединените щати и света. Семейство Ротшилд и най-накрая едно от най-известните семейства в целия свят, който в същото време се счита за най-опасното на нашата планета. Става въпрос за семейството Ротшилд. Историята на европейската династия банкери датира от края на 18 век, с точност от 1816 година. Императорът на Австралийската империя дава на семейството Ротшилд баронова титла. От тогава насам те принадлежат към висшето общество на австралийското благородство. Смята се, че от 19 век семейство Ротшилд имат най-голямото състояние в света, но точното богатство на семейството не е известно. Някои експерти смятат, че състоянието им се оценява между 300 и 500 милиарда долара, а някои са сигурни, че Ротшилд притежават по-голямата част от ресурсите и парите на света и че тяхното състояние може да се оцени над 500 трилиона долара. Но защо Ротшилд е опасно семейство? Много хора вярват, че причината за това е огромното богатство, което имат. Ако трябва да сме честни, безкрайни пари. Те имат невероятна сила. Според много теоретици, именно те управляват състоянията на транснационалните компании. Според много теоретици, именно те управляват състоянията, създават условия за войни, организират и финансират революции. Ако всичко това е вярно, тогава можем да считаме, че семейството Ротшилд е едно от най-опасните семейства на нашата планета. Сигурен съм на 101%, че последното семейство го знаеха най-много хора. Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Не забравяйте долу в коментарите да споделите вашето мнение, тъй като отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Както ви обещах в предходният си видеоклип, ще спомена всеки потребител, подкрепил моят канал за супер благодарност. За предходният видеоклип са ме подкрепили Даниела Паунова, благодаря ти от сърце и душа, Булдог, благодаря ти от цялото си сърце, и PriceWorld LTD.
Благодаря ви от сърце и душа. И това беше всичко за днес, приятели. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube, много интересен. Натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!